България отбелязваме този ден благодарение подкрепата на Unicredit Bull Bank. Повече от 300 000 младежи и девойки от над 50 страни по целия свят заедно с нас отбелязват Международния ден на фристайл футбола. Всеки може да вземе участие, сам или с приятели, във всяка среда и независимо от степента на развитите умения в боравенето с топка. Играчите се редуват на всеки 20 секунди, което означава, че и двамата играчи във всеки един двубой имат 3 пъти по 20 секунди да покаже серия от трикове. Съдите ще изберат победителя с оглед на цялостното представяне на състезателите. Участниците използват собствени топки, ръцете са позволени, допълнителни предмети не е препоръчително да бъдат използвани в двубоите. Участниците не трябва да напускат сцената по време на двубоя. Докато един участник се представя, противникът не трябва да изпълнява никакви движения или да прави опити да наруши представянето му. Интерпретацията на противников трик е позволена, но изразяването на неуважение е строго забранено. Благодаря още веднъж на всички, пожелавам успех и нека се забавляваме. Трето място печели Ени. Заповядай да си вземеш наградата от господин Михов. Второ място спечели Симона. Честито. И на първо място победителят националният Unicredit турнир по фристайл композиторство. Чувствам се перфектно, всичко мина добре. Радвам се, насладих се наистина на този турнир и за по-нататък ще съм доволен пак да участвам на подобни мероприятия. В началото винаги има притеснение, но после вече се свиква. Важното е да си направиш кефа и по този начин важното е да не се притесняваш. Най-важно. С удоволствие подкрепяме всякакви инициативи, които са свързани с честната игра при младежи, с развиване на ценностите в тях и смятаме, че турнира по фристайл футбол изразява тези ценности, затова и го подкрепихме. Като изпълнителен директор на Sports Management България, фирмата съорганизатор на събитието, бих искал да благодаря най-вече на спонсорът ни Unicredit Bull Bank, а и също на Сдружение Обърни посоката, което успя да доведе тези чудесни деца тук и младежи.